буките? Къде са буките сега? Там! Буки, буки, бер. Буки, буки, бер. Оле, какви обувки има тая мома. Мале! Буки ли имаш, Леля? Буки? Вики ти заспа. Не е добре това детенце. Как се отпусна, не съм пред... Имаш буки? Оле, буки, буки, гали ги. Няма да ги пиеш. Буки. Йоанка, виж какво прави ли? Опа, падна! Кой падна назад? Кой падна назад? Йоанка, виж? Йоанче, стани, мама. Стани. Да, стани, мама. Стани, мама, виж четката, ще посреша, мама. Да, четката ще сложим фибички. Ани. Ай, ставай. Ставай бързо. О, Лиле. Четката, мама. Хайде, ти ли ще се решиш? Има едни мекички четчици. О, Лиле, красота! Я да видим. Мале, чакай сега, че светлината нещо. Оле, Йоанка, погледни Леля, погледни Леля. Опа, мамо, Много ми са тежки. Много ми са тежки и падам назад. Ани, буки ли имаш? Ви са интересни са и. Мале, как ми отива тая фибичка? Да, имаш буки, буки. Говори на буките. Говори им. Кажи им нещо. Да, Леля ги е купила. Да, Леля. Леля ги е купила обувките. Хайде, Боричка. Боричка, Боричка. Хайде, правичка. Правичка, правичка. Виж, Леля, къде да снимаш? Виж, Леля. Хоп, хоп, хоп. Хоп, хоп, хоп. Очи ми отиват. Да, много и отиват. Виж, гледай с една ръчичка си. Браво. Чакай така отдалечко да си го снима, Леля. Оле, какво хубаво момиченце. Оле, какво хубаво. Хайде, седни сега. Хоп. Ай. Много хубавки, бе. Тока планото, бе. Да. Планото обувчици, бе. Браво. Да. Ани. Оли. Да. Ще отива така, отгоре ще да се всичката и да се прави. Или пък на кукуриго така. Ти ще паднеш сега. Така. Оле, какво направих одялото? Какво го развалих? Много си силно, мама. Ей, сега ще падна долу. Ей, трап. Аз виж колко си по-стабилна сега. Я ходи да видим колко си по-стабилна. Але, колко добре ходи. Да. Браво. Виж сега, няма да стъпва на пръсти. Видя ли? Я сложи в паяка малко с тях. Я да видим в паяка. Те и паднаха. Паднаха ли? И двете? Едничката. Едничката.